В тази част от цикъла лекции за студийното осветление ще си говорим за студийните електронни осветителни тела, които използваме в нашата практика. Разбира се, в момента виждате едно доста модерно осветително тяло с много електронни екстри и възможности, но това, което е в основата и което е важно да се знае за електронните студийни светкавици е, че те комбинират електронната светкавица, която е кръгова, и имаме една пилотна лампа с нажежаема жичка, или пилотната лампа може да бъде халогенно осветително тяло. Какво е предимството на тази комбинация? Предимството е, че пилотната лампа, ето в момента ще ги включа, пилотната лампа и електронната светкавица могат да се регулират така, че да светят с пропорционална мощност. Това ни помага изключително много, когато искаме да моделираме светлината от повече от един източник. С едно осветително тяло, с 2, с 3, 5, в някои случаи да кажем дори и с 50 осветителни тела. Когато имаме пилотна лампа, увеличавайки или намалявайки мощността на електронния импулс, по същия начин ние имаме и подобно сила на светене на пилотната лампа, за да може да изградиме перфектно нашата композиция в светлинно отношение. Ето, да погледнем какво представлява една електронна светкавица отзад. Значи имаме едно главно копче за включване. Имаме един клавиш. Всъщност, защо е клавиш? Защото може да се натисне и навътре и може и да се върти. С негова помощ се избират различните опции и комбинации за силата и за начина, по който ще се използва електронната светкавица. Нещо важно. Тук имаме едно гнездо, в което се поставя синхрокабела. Това е кабела, който осигурява синхронизацията между електронната светкавица и фотоапарата. Сега, за съжаление, в някои любителски модели, фотоапарати или полупрофесионални, нямаме гнездо, в което ние да може да включиме кабела на електронната светкавица. Естествено, ние, понеже искаме да работим по-модерно и заради това, че кабела в някои случаи ограничава нашето движение, прави възможност някой модел или някоя манекенка да се спъне в кабела и да събори осветителното тяло, в момента използваме по-съвременни технологии за връзка между фотоапарата и електронната светкавица. Какво значи това? В момента, в който ние натиснем спусъка на фотоапарата, трябва да синхронизираме с електронната светкавица, тя да светне в същия момент, в който затворът на фотокамерата е отворен. За тази цел използваме комбинация от радиоприемник, който се закрепва на електронната светкавица, и радиопредавател, който се закрепва върху фотоапарата. По този начин, в момента, в който натисна спусъка на фотоапарата, затвора се отваря, електронната светкавица светна. Разбира се, има най-различни системи. Примерно тази система осигурява връзка на разстояние около 256 метра между фотоапарата и електронната светкавица. И нещо важно. Тук отгоре имаме една фотоклетка. Тази фотоклетка ни дава възможност с помощта на една електронна светкавица да контролираме още една, 2, 3, 5 или 20, 30 електронни светкавици. Значи, когато електронната светкавица светне в студиото, тя може да командва още няколко електронни светкавици, които са в студийното пространство. Когато обаче сме навънка при естествената слънчева светлина и искаме да добавим осветление от електронна светкавица, тази фотоклетка не действа и тогава синхронизацията се реализира с помощта на радиовълни. Разбира се, командването
примерно на тази електронна светкавица, може да стане с помощта на инфрачервени лъчи на светлината. Разбира се, най-различни варианти. Тази е с вградено приемащо устройство. Разбира се, по-старите модели са с други различни видове. Но продължаваме с тази електронна светкавица, която ние наричаме моноблок, защото в едно тяло са вкарани кондензаторите, които натрупват енергията, и това е интересно, че при този тип електронни светкавици, че може да бъдат захранвани от батерии или с много по-малки количества светлина. Те са много по-икономични. Светлината на електронната светкавица или самата електронна светкавица не излъчва толкова топлина, или всъщност на практика почти никаква топлина в сравнение с, да речем, нажежаемите лампи. Да речем, с изключение на пилотната лампа, но в момента, в който ние направиме светлинната схема с пилотното осветление, ние може да изключиме светенето на пилотната лампа и да имаме всъщност само да ползваме електронните импулси на светкавицата. Други екстри, които разполагат тези осветителни тела, имат звуков сигнал. Този звуков сигнал ни съобщава, че електронната светкавица е готова за следващата снимка. Значи, принципно, електронните светкавици могат да светят с различна мощност, която ние, измервайки в бленди, може да кажем, че това е в 5 бленди диапазон от пълна мощност до 5 бленди по-малка мощност. Разбира се, има и други типове, които са с още по-голяма разделителна способност. Примерно, както при тези електронни светкавици, имаме от 0 до 100%. Това е една по-стара електронна светкавица, но поради качеството на изпълнение тя продължава да работи. И казахме, примерно, това са моноблоковете, най-разпространените, най-използваните от нас светкавици. Съществуват и по-професионални, разбира се, и по-скъпи системи. Примерно, това е една комбинация от кондензатори, акумулаторен блок, или да речем, ние ги наричаме генератори, с едно по-леко тяло, което светва. То пак има пилотна лампа, която е халогенна, светкавичната лампа, но значително по-леко. И това предимство, което имат тази система, е, че те могат да се използват в свободна среда или далече от източници на светлина. Примерно, това осветително тяло може да ни осигури около 200 светвания, дори повече, в зависимост от мощността на светкавицата, в различна природна среда, където е необходимо да добавяме, да допълваме слънчевата или естествената светлина с електронна светкавица. Това е едно от предимствата на тези студийни осветителни тела, че могат да бъдат комбинирани с естественото дневно осветление. Разбира се, всъщност е въпрос на специфична техника и технология, начин на работа. Имаме най-различни видове електронни светкавици, имаме най-различни видове допълнителни приставки, за които ще си поговорим в следващия цикъл от нашите лекции.